не се афишират, но винаги се оказват там, където става напечено. Видяхме ги в нощта на 13 срещу 14 ноември. Беше наистина смешно да слушаме приказките на коментатори и анализатори, които уверяваха, че протестиращите са изключително миролюбиво настроени, кратки агънца, а в кадрата виждаме как яки мъжави с всичка сила се опитват да изтръгнат загражденията и успяха. На 14 ноември вечерта в сградата на БАН имаше премиера на книга непосредствено до Народното събрание. Писатели и почитатели на българската словесност прииждаха там не за да рушат държавността, а за да строят духовност. Да бяхте видели очите на българските полицаи, които ги препускаха през загражденията. Това бяха очи на хора, прочели много важни обстоятелства. Мислиш на българ...